9. април 2020 година. Дъждовете и органите ветрове вече се показва и слънце. Майсторе, какво правиш? Има ли паднали керамиди? Какво ще ги правиш? Сега ще ги подмазваш? На комина? Браво! Няма, няма. Парчетата долу. Не ще падна, ще удари не. Да. Бяха паднали много керамиди. Бля, личка, слимате! Браво, майсторе!